продължаваме с Асфалт Нитро и стигнах до Американската купа, която днес мога да завърша. Прочетох коментарите, които написахте за Асфалт Нитро. Тази ми е първата игра, нищо, че съм го започнал от много отдавна. Казвам, че играта си е много яка. Развива се бързо и е добра за пускане. Така че има много яка кола. Смених им цвета преди, но сега започваме едно състезание, което много ме нерви. Така, четвърти е Сноудок. Ту. Накъти. Тия ме заклещиха, бе! Как може, бе? И да остана последен, пак знам, че съм играл. Много съм слаб в тази игра. И бавно развиващ. Пето място съм. Има една обиколка. Бавно развиващ съм да играя тази игра. Може да се подобрим на тази игра някой път. Какво? Добре, пето място, не. Какво има тук? Ришиори. Така, тук има назад. Добре. Така. Охо, тега къде са? Ти започваш и друга обиколка, бе! Аз още не съм завършил първата обиколка. Много съм слаб на тази игра. Казвайте какво друго да играя, ама не Асфалт Нитро. Асфалт Нитро е една от най-тъпите игри. Свалил съм го за кеф. За да играя, свалил съм го за кеф, но казвам, че няма да играя другия път Асфалт Нитро. Виждате, ако излезем поне трети, поне да излезнем четвърти, Сноудок. Така, браво, браво. Четвърти! Със сигурност ще кача този клип. Със сигурност. И надявам се ви е харесал този клип. Ако ви е харесал, абонирайте се и чао!